Проклятието на Тутанкамон. Първа част. Сияйният, градът на великия фараон Тутанкамон и столица на едно от най-великите царства на земята. При управлението му царели мир и благоденствие, а народът го обичал и почитал. Тутанкамон, син на бог Ра, владетел на два свята, мъдър и вечен. Той бил един от най-младите управници в историята. Но всъщност, момчето цар било на 1000 години, пратено от Ра да пази хората от злото. При царуването му народът живеел добре, било време на разцвет. Боговете били щедри към земята. Гладът бил непознат. Изкуствата процъфтявали, царяла хармония. Но Ра бил изпратил Тутанкамон не случайно. Демоните от долната земя отдавна се борели да завладеят този свят. Най-сетне те нахлули в него, благодарение на изумрудената плоча, отваряща портал между двата свята. Далече от столицата и зорките очи на Тутанкамон, от дълбините на земята, излезли демони и нападнали хората. Те покорили човечеството и злото изпълзяло отвътре. Наяве излязло най-лошото в хората. Велики Ра, дари Тутанкамон със сила да се пребори с злото. Тутанкамон се молил на боговете да му дадат сила. Настанало време да посрещне съдбата си, да защити света от вечното зло. Молитвите на Тутанкамон били чути и той се опълчил на демоните. Въпреки храбростта на момчето цар, злото в човешките души си проправило път и изпълнило небето. Тамата обвила света в очакване на появяването на господаря на мрака. Единственото, от което се боял Тутанкамон, бил Сет, звярат, самото превъплъщение на злото. Колкото и храбър да бил царят, не можел да мери сили с Сет. Без плочата си нищо. Плочата била счупена, а порталът между двата свята затворен. Дошлите тук ще ли да останат отсам завинаги, освен ако някой не го отвори отново. Тутанкамон се пожертвал за хората и последвал Сет в дълбините, откъдето било изпълзяло злото. Парчетата от изумрудената плоча били разпръснати по 4-те краища на земята. През вековете мнозина рискували живота си в търсене на изгубените парчета, но всички до един се проваляли. Аз също бях поел последите на легендарния артефакт. Пътуване отвело ме до най-опасните и отдалечени кътчета на земята. Казвам се Дани Фримонт и съм археолог. До сега бях открил 2 къса от изумрудената плоча, но и двата пъти всесилните следовници на злото ми ги бяха отнели. Сега търсенето ме бе отвело до 3-то парче, сковано в лед, в една пещера в Арктика. Но радостта ми бързо бе помрачена. Следовниците на злото отново ме бяха открили. 3-то парче.
Фримонт. Синклер. От години търсят това парче, а ти ме изпревари в последния момент. Ще си изпусна шейната. За твой лош късмет, професоре. Трите плочи са безполезни, без четвъртата. Но за твой лош късмет, те са у мен. Следовниците на злото са тайно общество на най-богатите и властни бизнесмени и аристократи. Целта им е световно господство чрез силата на окултизма и черната магия. Негови членове са били едни от най-влиятелните хора в историята. Сега, през 20 век, обществото процъфтяваше, оглавявано от злия Нейтан Карнс. Трите парчета от изумрудената плоча бяха в ръцете на злодеите. Въпреки досегашните ми несполуки, бях твърдо решен да открия четвъртото парче. Търсенето ми ме отведе в Кайро. Вярвах, че именно там е последното късче от обвитата в таинственост реликва. Но първо, трябваше да намеря знаци, които да ме отведат до нея. А в Кайро знаците бяха на всяка крачка. Стига да имаш пари да платиш за тях. Ето, поредната карта за гробницата на Тутанкамон. На север по реката 30 км. После на изток 12 км. Копай на дълбочина 7 км. Защо тази карта е фалшива? Не може да се копае толкова надълбоко. Дори в наши дни. Лорд Ръсъл, осветлете ни, моля. Господарю, членове на съвета, губим почва под краката си. Онези несретници си искат свободата. Не бива да го допускаме. Нима напразно предизвикахме тази световна война? Моля да се обърна към съвета. Тревогите ви са напразни. Скоро ще имаме пълно световно господство. Добре, добре. Разкажете ни как ще осъществите този свой велик план. Чрез 4 изумрудени плочи. Което ме подсеща, че за сега сте намерили само 3 от тях. И то благодарение на Дани Фримонт, който ги открива пръв. Той само ми разчиства пътя. Твърде слаб е, за да ги задържи. Къде е четвъртото парче? И защо още не сте го открили? Господарю, господа, последният къс от изумрудената плоча е в гробницата на Тутанкамон. Незнайно защо. Всички следи от времето на Тутанкамон са били заличени. Сякаш фараонът не е съществувал. Но надписът върху нубийския лъв от червен гранит, Знаците, издълбани върху скарабей, намерен в храма на Озирис, в Абидос. иероглифите, покриващи статуята на Ра. Всичко говори за съществуването на фараон на име Тутанкамон. Царувал е и е умрял. Гробницата му е там някъде и аз ще я открия. Както и последното парче от изумрудената плоча. И когато го намеря, ще съединя 4 парчета и ще възстановя плочата в целия й блясък. Ще контролираме сила, в сравнение с която досегашните ни велики машинации ще изглеждат като детска игра. Благодарение на силата й, на цялата планета ще се възцарят мир и благоденствие. Господарю, господа, тогава ще станем... Сещам се само за една дума. Непобедими. Доктор Баракат! Доктор Баракат! Най-сетне я открих.
Оригинална карта на гробницата на Тутанкамон. Толкова суетена заради някакъв си незначителен фараон. Теорията е, че всичко е само мит. Моля ви, Имал си привилегията да бъдеш излеган. просто убеден съм, че тази е истинска. Намерили се вчера в новооткритата погребална камера. Щом е истинска, защо не се е задържали, а се е дали и на теб? Помогнете ми. Има добра и лоша новина. Първо лошата. Фалшива е. Как разбрахте? Написана е на агнешка кожа. Доста стара, но не използвана през 1332 година преди Христа. А добрата новина? Няма да забогатееш и да напуснеш музея, но ще си останеш моят ценен и уважаван асистент. Синклер разполага с трите парчета и е на път да сглоби изумрудената плоча. Само това не. Не разбирате ли? Ако той и приятелите му се здобият и с последното парче, ще имат властта да контролират целия свят. Явно не осъзнавате колко сериозно е положението. Май трябва да пиеш повечко от нас. Вземаш съперничеството с Синклер твърде при сърце. Не говорим за съперничество, а за закона на джунглата. Все още мога да спра Синклер. Открие ли четвъртото парче преди него, той ще бъде с вързани ръце. Казах ти, че трябва да пиеш повечко. Смята се, че е в гробницата на Тутанкамон. Шегуваш се, нали? За всяко съкровище се предполага, че е там. За съжаление, ти не знаеш къде е гробницата. Но и Синклер не знае. След дългогодишни задълбочени и на моменти мъчителни изследвания, открих местоположението на гробницата на Тутанкамон. Тя е в долината на царете. За жалост, трябва да прекопая още 2500 квадратни километра, което според изчисленията ми ще отнеме приблизително 327 години. Обаче, все още не съм изиграл всичките си карти. Не се очудвайте, ако до няколко месеца открия гробницата. Помислете колко тайни ще разкрия, колко отговори може да намеря, затворени от векове в дълбините на тази златна бездна. Днес ще купя всички карти, които сте ми донесли. Ти си най-щедрият човек в целия Запад. Не ми се подмазвай. Искам да арестувате тези малки мошенници. Даниел Фримонт, защо насърчаваш мълчуганите? Те просто търсят начин да преживяват. 1332 година преди Христа. Тогава още не са знаели, че Христос ще се роди. Те се подиграват с египтологията точно, когато печелим уважението на научната общност. Те са деца. Издателят ти ми изпрати копия от новата ти книга. Умишлено те цитирах. Как ти се струва? Пълна глупост. Почакай. Горкичкият. Това е най-тъжната лудост, която съм виждала. Махмут има дарба. Да не би наистина да вярваш, че той общува с мъртвите? Умът ми е отворен за всичко. Отвори го още малко и ще останеш без ум. Според нея ти си лудият. Тези гласове никога не спират. Може би са истински. Може би си изпратен тук с мисия. Благодаря ти. Мое. Следваща точка от дневния ред. Дани Фримонт. Да го убием.
Ще се свържем с полицията да го елиминират. До утре ще е мъртъв. Той не е заплаха. Идеите му придобиват опасна популярност. Смъртта ще придаде на теориите му достоверност. Той откри третата плоча и имаше вероятност да я задържи. Чист късмет. Щом намери третата плоча, ще открие и четвъртата. И аз отново ще му я взема. Достатъчно. Аз ще се заема с Фримонт. Ще го съсипя. Когато приключа с него, дори няма да може да докаже, че съществува. Как смеете да закривате курса ми? Професор Фримонт, университетът повече не се нуждае от услугите ви. Имам договор. Вие ни измамихте. Какво? Твърдяхте, че сте защитили докторат в университета в Охайо. Никога не сме имали студент на име Даниел Фримонт. Това е лъжа. Учих там от 1910 до 14. Преподаваше ми професор Хапгот. Дани, съжалявам, но нямаме избор. Притиснали се ви. Следовниците на злото, нали? Не знам за какво говориш. Оплашени са. Защото съм твърде близо до истината. Коя истина? Без друго няма да ми повярвате. Картата. А пари? Няма пари. Няма пари, няма карта. Дай ми картата и може да те пощадя. Благодаря. Много се вълнувам за новата книга. Досегашните бяха само прелюдия към тази. Дани, винаги съм бил откровен с теб. Единодушно решихме да не я публикуваме. Какво? Аз съм един от най-добрите ви писатели. Посветих последните 5 години от живота си на тази книга. Какво става? Да кажем, че книгата не отговаря на настоящите възгледи на издателството. Получили сте писмо, нали? Покажи ми го. Дани. Долу подписаните. Настояваме да преустановите издаването на книгите на Даниел Фримонт, които са позор за истинската наука. Ако решите и занапред да работите с Фримонт, книгите ни ще бъдат публикувани от друг издател, а вие ще станете за смях. Подписано е от най-важните ни писатели.
Синклер. На вярна следа съм. Не разбираш ли? Защо иначе ще се опитват да ми затворят устата? Защо? Истината не е ли важна за теб? Разбира се, че е важна. Но бизнесът е по-важен. Много съжалявам, Дани. Колкото до фараона, знаем, че нещо ужасно се е случило при управлението му, довело до заличаването на всички следи за съществуването му, включително и на местоположението на неговата гробница. Да. Предполага се, че в гробницата се намира и последното парче от магическата изумрудена плоча. Да, съществуването е документирано. Аз самият имам принос за сглобяването й, но чак да е магическа, не смятам. Вярва се, че мистичната й сила... Не се отказвате? Колега, египтологията е нещо повече от магически, мистични, безсмислени приказки за фараони. Седнете. Синклер, щом парчетата не образуват плоча с мистична сила, защо ги откраднахте от мен? Фримонт, преди малко говорихме за теб. Още ли си тук? Вече трябваше да са те изхвърлили заради лъжливото ти образование. Ти стоиш за тази измама. Несъмнено съм отговорен за всички беди в живота ти. Но да ме обвиняваш в кражбата на някакви неща надминава всичко. Дори да ме съсипеш, нищо няма да се промени. Не си открил четвъртото парче. Иначе нямаше да ме преследваш. Работиш ли върху някоя книга напоследък? Как позна? Пиша за група влиятелни хора, наричащи се следовниците на злото. Боже, ще стане бестселър. Ти си измамник, Синклер. Репутацията ти е на пух и прах. А аз съм измамник. Никога няма да откриеш гробницата. Най-много ненавиждам празните приказки. Провери си източниците и подкрепи становището си с факти. Проблемът е, че мен не са ме финансирали да уча в Оксфорд. Нито пък са ме освобождавали от мобилизация. Това беше удар под кръста. Няма да успееш, Синклер. Откажи се. Жал ми е за теб. Бихте ли извели господин Фримонт от сградата? Няма нужда, знам пътя. Сложете тази мумия при останалите от втора династия. Онази статуя е от двореца на Аменхотеп III. Изложете я в музея. Дани Фримонт. Разгледай, може да научиш нещо. Огледало на принцеса. Това е изключителна находка. Чудесно. На какво дължа тази чест? Трябва да ми помогнеш. Нима. И защо да го правя? Синклер и хората му се опитват да ме съсипят. Не го допускай. Както обикновено, не знам за какво говориш. Това е писмо до издателя ми. И до университета. Смешно ли го намираш? Да. Трудно ми е да се застъпя за човек, който пише в книги, че ранното средновековие е причинено от вулканично изригване, закрило за дълго слънцето, както и че Атлантида съществува. Може би ти не съществуваш. И жалкият ни разговор е халюцинация. Дори да не споделяш убежденията ми, не им позволявай да постигнат своето. На кои? Какво да постигнат? Искам го. Погрежи се да го изпратят в дома ми. Това са най-ценните експонати в музея. Не мога да ви ги дам. Мислех, че си готов като новоназначения директор на музея в Кайро да правиш каквото си искаш. Щом вече съм директор, добре. Това там също. Ами картата ми? Не открих явни несъответствия. Не твърдя, че е оригинална. Нужни са още тестове. Няма значение. Дай ми я. Нещо за мен и нещичко за теб.
Да не вдигаме шум. Така. Много са. Чакайте ме тук. Ще отида сам. Добре. Ако успея, така ще побесняят, че играта може доста да загробее. Нали? Трябва да се държа като противен тип. Едва ли ще ти е трудно. Дайте си парите. Нямаме други. Така че гледай да спечелиш. Върви, върви. Да изчезваме. Дойдох да поиграем на карти. Пригответе се да останете без пари. Аз никога не губя. Размерът почти точно отговаря на долината на царете. Думата почти не ми допада. Четвъртото парче. Добро ни дни ще го открие. Съвсем близо сме. Повтаряш го от месеци. Защо да продължа да ти вярвам? Изобщо не ви бива. Да не искате да ме уморите от жажда? Останахме само двамата. Свършиха ти парите. Жалко. Имам нещо по-ценно от пари. Карта за гробницата на Тутанкамон. Струва цяло състояние. Не вярвам да е истинска. Ще видим. Идиот. Опа, ще повърна. Гали! След него! Уокър, Макриви, помагайте! Бързо! Скачай! Явно не е минало добре. Въоръжени са! И стрелят без да се замислят.
Внимавай! Поеми издите! Момчета, след мен! Хайде! Бързо! Взех я! Взех я! Къде сме? Къде ни водиш? Спокойно. Никой не знае за това място. Идвам тук, за да си събера мислите. Хубав череп като теб няма работа в такава дупка. Да проверим картата. Не. Спрете. Спрете. Няма да позволя поредната безценна антика да отиде в Лондонския музей. Съжалявам, госпожо, началникът нареди. Накрая ще останем само с няколко незначителни експоната. Англичаните всичко ще ни вземат. Веднага престани. Прекратете тази истерия. Работата ни е да опазим тези съкровища, не да ги разпродаваме. Аз съм директор на музея, а вие ще изпълнявате. Кой ви плаща? Намеквате, че приемам подкупи? Така ли е? Уволнена сте. Уволнена? Тук съм преди вас. Ако сама не си тръгнете, ще кажа да ви изхвърлят. Родена съм за тази работа. Говорех древноегипетски още преди да проходя. Изведете я от тук. Не си правете труда. Презирам ви. Как ги убеди да работят безплатно? Още не знаят, че работят безплатно. Навсякъде копахме. Може би не съм изтълкувал правилно символите. Ето, там трябва да копаете. Да. Сигурен съм. Там копайте. Там, а? Този поглед ми е познат. Насам. Съберете се. Досетиха се, че няма да им се плати. Затова изчезваме. Веднага. Трябва да бягаме! В Египет сме от 3 години и нищичко не сме открили. Ей, парите за пиене свършват. Съвсем близо сме, само не трябва да се отчаиваме. Египтологията е мъртва. Всички съкровища са открити. И изумрудената плоча и гробницата на Тутанкамон са само митове. Синклер не е на това мнение. Нито пък Уилкокс, Райзнар или Картер. Те копаят денонощно. В един момент човек се замисля. Не искам цял живот да мизерствам. Без пукната пара съм и ми писна да бягам от кредитори. Тази част ми харесва. Чухме за диаманта на мина в Бразилия. Диамантите били колкото бейсболна топка. Да. Ще тръгнем, докато имаме пари за билети. Бразилия? Нужни сте ми тук. Съжалявам, Дани. Съжалявам. Дауд,
Копаете само по 3 тона пясък на седмица, а ми обещахте поне 5. А уж сте най-добрите копачи в Египет. Господин Синклер, Какво? хората ми работят по 12 часа на ден. Сили нямаме вече. Няма да губя ценното си време в спорове с теб. Или продължавай да копаеш, или напусни. Оставам. Размърдайте се, лентяи! Губиш си времето да угодничиш на робите. Съжалявам. Трябва ви човек като мен. На картуш от втора династия пише, че е от пета. Статуята ви на Рамзес V е открита през 1906, а не през 1908. И Рамзес е умрял от едра шарка, не от полиомиелит. Да продължавам ли? Благодаря за отделеното време. Без друго, смешният ви музей не е достоен за такъв специалист. Фримонт, нямам нужда от помощта ти. Чудесно се справиш и сама. Ако обичаш, сега не ми е до теб. Чух, че са те уволнили и искам да те наема. Видят ли ме с теб, край с репутацията ми. Без друго, нищо не е останало от нея. Благодаря, че ми напомни. За сега не мога да ти плащам. Знаех си. Почакай! Кога можеш да започнеш? Никога ли не се отказваш? Залогът е твърде голям. Как можах да забравя? Застрашено е бъдещето на света. Точно така. Очевидно е защо мразиш Синклер. Ти му завиждаш. Примири се. Той е по-добър археолог от теб. Не му завиждам. Твърдиш, че е откраднал от теб 3 парчета от плочата. Те са ключ към целия заговор. Тогава защо Синклер ги дари на историческия музей? Какво? И 3. Сигурно в момента помощникът ми ги излага в залата. Без мен. Така че ти сгреши отново. Повече не искам да те виждам. Махнете го. Хайде по-живо. Махнете го и продължавайте да копаете. Повече няма да работим като роби. Значи ти оглавяваш този бунт. Искаме промени. Добре, успокойте се. Обещавам ви, ще има промени. Връщайте се на работа. Нямат избор. Трябва да изпълнят исканията ни. Това е Дауд. Синклер го е убил. Каква жестокост. Нужно ли беше? Не се размеквай. Страхът е чудесен стимул, нали? По-ведро да е. Бъди спокоен. Аз ще се грижа за теб. Здрасти. Здравейте. Повече няма да ви изнудвам. Купих ви билети до Бразилия. Корабът отплава във вторник. Откъде намери пари? Разпродадох всичко. Какво? Да не забравя. Ето ви малко джобни. Не. Не можем да ги приемем. Не. Имаме достоинство. Да. Но пък малко пари ще ни дойдат добре. Благодаря ти. Без нас няма да изкараш и 2 минути. Какво ще правиш? Ще открия четвъртото парче. Какво казва? Аз съм Тутанкамон. Освободете ме. Иди при жената на този адрес.
Не споменавай името ми, нито кой те праща. Кажи, че трябва да преведе нещо от древноегипетски. И я доведи тук. Какво казва? На древноегипетски, какъвто се е говорил преди първата династия. Знаците оформиха рисунка. Знаеш ли какво е това? Карта. Толкова е странно. Господи, истина е. Успях! С Богом, Египет! Оля, Бразилия! В Бразилия говорят португалски, не испански. Ще го научим на място. Тръгвай. Ей, чакайте! Приятели! Ама какво? Така ли се пожелава лек път? Не заминавайте! Открих я! Маската на Тутанкамон. Истинска е. Ти успя. По-тихо, тихо, тихо! Не бива да се разчува. 5 килограма злато. Ще бъдем богати. Какво искаш да направим? Ще наемем копачи, но първо трябва да отклоним вниманието на Синклер. Хрумна ми как.
Да видим дали ще се досетиш, Синклер. Не ми се разделя с нея, но... Дано се струва. Да се махаме от тук. След последния път, никой копач не иска да работи за теб. С обещания не могат да нахранят децата си. Жалко, на крачка сме от нещо велико. Пък и фактът, че следваме карта, появила се на гърдите на Лут, е малко неубедителен. Напротив, само умоповъркан би получил такова послание от отвъдното. Копачите са си прави. Не можем да копаем сами. Ще ни отнеме години. Ето ни пак във форта. Ще ми се зарадват много. Ще те убият. Момчета, Или си много смел, или много глупав. И в двата случая е без значение. Ще те убия. имам истинската карта. Помогнете ми да открия гробницата на Тутанкамон. Всеки, който копае, ще получи равен дял. А дали няма пак да ме измамиш? Направи ли тази грешка? Със сигурност ще ме убиеш. Ще те убия и още как. Сега какво? Докато легионерите мислят, ще съберем копачи. Добре. Долни оттрепки. До един. Избирайте. Този. И този. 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 И този. Вземете и мен. Много съм работлив. Няма да съжалявате. Рембрандт. Пълен луд. Изживява се като майстор на динамита. Дори кръщава експлозиите си. Момчета, отключете ги. До тук бяхме с французите. Поне си намерихме копачи. Не успя ли да ги убедиш? Успяхме. Да потегляме. Качвайте се. По-бързо. Качвайте се. Хубав берег, скъпи. Щом толкова те харесва, ще ти направя същия, скъпи. Истинска ли е? Напълно автентична. Значи до няколко дни ще открием гробницата. Напротив, означава, че сме на погрешен път. Как така? Маската е била погребана векове наред и след това извадена. Някой ни хвърля прах в очите. Какво искате да кажете? Някой е подхвърлял маската именно за да я намерим. Но кой?
Не си от най-досетливите. Фримонт. Обзалагам се, че ще стигне 2 метра по-бързо от вас. Няма да ни подлъжеш толкова лесно. Аз 2 бири? Дадено. Тия дивачки си ги бива. Сега ще танцувам с теб. Извини, приятеля ми, но на моменти губи и ума и дума. И прилича на човек, който няма опит с жените. Тази жена ми харесва. Станахме двама и аз се харесвам. Тя ще го погуби. Да? Но пък каква сладка смърт. Не, няма нищо. Сигурно очакват не само пари, но и храна. Какво ще правиш? Абсолютно нищо. Продължавам да копая. А ние какво ще правим? Ще разрешите този малък проблем. И как по-точно? Не сте малки. Измислете нещо. Действайте. Това е изключителна възможност. Ще влезеш в историята като човека, финансирал разкопките на гробницата на Тутанкамон. Много хубаво, но как? Понеже съм по-малкият, брат ми наследява и пари и имоти, аз нямам нищо. Брайан, достатъчно дълго позори семейството. Заминаваш. Дано Чичо ти успее да те направи мъж. Би могъл да изплатиш дълговете ми, татко. Повече няма да те спасявам от лудостта ти. Построих цяла сграда, за да те приемат в Оксфорд, а ти се задържа 1-2 седмици. Не стана човек в Англия. Не постигна нищо и тук в Египет. Аз съм комарджия, татко, не убиец. Да, жалък комарджия при това. Простете, че се намесвам, сър, но имаме предложение. И кои сте вие? Пратеници на прочутия археолог Даниел Фримонт. А днес е вашият щастлив ден. Лорд Пърсивал Истклиф финансира разкопките. Не може да бъде. Къде е уловката? Няма уловка. Татенцето не ще и да чуе за блудния син. До кога ще се морим? Малко динамит и бум. Ще бъде шедьовър. Зелено и оранжево. Красота. Има само един проблем. Ще взривим гробницата. Аз бих рискувал. Копай, иначе ще те върна в затвора. Копач или затворник? Има ли разлика? Казах вече. Не. Тя е единствена експерт неподкупен от Синклер. Нужна ни е. Тя ме мрази. Всичките мразят, но до сега не се впечатляваше. Добре ли си? Нищо ми няма. Просто залитнах. Трябва ми глътка. Не започвай от сутринта.
И си сигурна, че Фримонт не е открил четвъртото парче? Да, още го търси. Ако го беше намерил, вече да е изчезнал. Не ми е приятно, когато ме подценяват. Ненадмината съм в онова, което правя. Никога не го забравяйте. Днес е великият ден, момчета. Не знаех, че е възможно върху мазола да ти излезе друг. За по-силен от мен ли си имаш? Не, разбира се. Ще се почина, уморих се. Ще продължим на сутринта. Къде е Уокър? Утре пак ли ще копаем? Иска да го съжаляваме. Все лентяйства. Почти през цялото време е по очи. Не ни разигравай, Уокър, защото Жак ще те убие. Ще се оправи, нали? Приятелят ви е болен от туберкулоза. Туберкулоза. Той все пак е Андрю Уокър. Ще се пребори с болестта. Точно така. Няма надежда. Твърде напреднал стадий. Все нещо можете да направите. Нелечимо е, съжалявам. Просто съжалявате. Вие, докторите, сте безполезни. Колко му остава? Най-много 3 месеца. Препоръчвам да остане тук. На 3-ти етаж е специализираното отделение. Може ли да го видим? Разбира се. Благодаря ви. Доктор Баракат, Джабари, може ли да вляза? Какво правите? мумифицирам бръмбари. Толкова са крехки. Опитах се да извадя мозъка с кука за плетене, но ноздрите им са твърде малки. С игла е много по-лесно. Чай, кафе? Каквото и да се е случило, можеш да ми кажеш. Направих нещо ужасно. Счупих една от изумрудените плочи. Стана случайно. Закачих ъгълчето с дръжката на метлата и то се отчупи. Помогнете ми да го залепя. Моля ви. Заклеваш ли се, че от плочата? Защото изумрудът е кристал, отцветен зелено, от остатъчни следи от хром и желязо. Има несъвършенства в структурата му. За разлика от тук. Това е стъкло. Значи Значи плочата е фалшива. Което означава, че Синклер е измамник. И може би, но само може би, Дани Фримонт е... Следваща точка от дневния ред. Египетският ни проект. Той е от изключителна важност. Опита се да съсипеш Дани Фримонт, но той продължава да копае. Явно го подцени Синклер. Най-добрият ми шпионин е в екипа му. Следя всяка негова крачка. Явно забравяте, че каквото и да намери, аз ще му го отнема. Може би трябваше да работя с него, не с теб. Няма да търпя обидите ви. Ако обичаш, седни. Азелия, радвам се да те видя. Не знаех, че живееш наблизо. Напротив, Нека ти помогна. копаете ли по картата на Махмуд? Нещо интересно? Може би да, може би не. Сигурно си чул. Синклер открие златната маска на Тутанкамон. Да. С нея и ще се остане. Защо си толкова сигурен? На маската имаше ли нещо необичайно? Странен символ, издълбан на гърба. Покажи ми. Всеобщото мнение е, че това е иероглифният знак, означаващ нещастие. Но ченгелчето е по-различно. Прилича на Д и Ф. Не смяташ ли? Да, Д, Ф. Дани Фримонт.
Лично поставих инициалите си. Ти си открил златната маска? Азелия, помогни ми. Само ти можеш да спасиш тези съкровища. Добре. Не бива да допускаме Трябва да си взема нещата. предметите да напускат Египет. Казах добре. Какво? Ще продължаваш ли да ме гледаш или ще ме заведеш на разкопките? Божичко, каква красавица. Ако обичате, дръжте се прилично. Назад, животни! Добре дошли. Къде намери маската? Ето тук. Не копаеш където трябва. По традиция Тутанкамон би трябвало да е погребан на една линия с този хълм. Възможностите са стотици, а повечето от тях проверени. Картата, моля. Това е знак за лятното слънцестоене. А този тук показва ъгъла, под който пада слънцето. Лятното слънцестоене е след 20 дни. Трябва да се придвижим 15 метра на юг. Трябваше да се досетиш. Не мога да знам всичко. Дани Фриман призна, че не знае всичко. Бързо, уведомете пресата. Еврика, тук ще копаете. Започвайте! Обичам Египет! Още малко и всеки ще си купи къща от рая. Невероятна си. Дани? Момчета, тя откри нещо. Смъртта ще застигне. Какво пише? Смъртта ще застигне на бързи криле всеки, който докосне гробницата на Тутанкамон. Това е проклятие. Всички ще умрем. Ура! Виждал съм такива неща. Грозна гледка. Не разбираш ли? Разбирам. И двамата сте луди. Гробницата е тук. По традиция до гробницата на фараон водят 16 стъпала. Съвсем близо сме. Трябва да побързаме. Синклер скоро ще ни открие. До кога ще копаем? още 15 тона пясък и сме там. 15 тона ще отнеме седмици. Археологията изисква време и търпение, приятелю. Ще ви скопая 15 тона за 5 секунди. Бягай! Не, гробницата! Бягай! Идиот такъв! Дани? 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 Чуваш ли ме? Кажи нещо! Знаех си, че не съм ти безразличен. Просто не искам да умираш. Прощавайте, изпускате шедьовър. Щом се проясни и име ще му дам. Невероятно. Гробницата е невредима. Вие какво очаквахте? Ти си гений. Красота.
Чук-чук. Кой е там? Тутанкамон. Ой! Остави на мен. Виждаш ли нещо? Дани, какво има вътре? Прекрасни неща. Ти успя. Заедно успяхме. Съкровища! Никой да не влиза. Първо ще проверим въздуха. Ако обичате. Обичайна практика е да се използва канарче. Откъде ще го вземем? Какво е канарче? Както казах, обичайна практика е. Късмет. Въздухът не е отровен. До сега не е откривана такава гробница. Тук някъде трябва да е. Знам, че си нетърпелив да намериш изумрудената плоча, но нямаме никакво оборудване. Изтощени сме. Редно е да си починем. Откритието е твърде важно. Нека не прибързваме. Да оставя такова съкровище? Тя е права. Гробницата стои непокътната от 3000 години. Ще почака още една нощ. Виждани, дали да не... Цял живот чакам този момент. Няма да прибързваме. Не бях виждала подобна заключалка. Никой не е виждал. Поне през последните 1000 години. Само не ми казвай, че е оставена на земята от извънземни. Не, направена е от човешка ръка. Намерих я в Гърция, в лабиринта. Където държали Минотавъра. Чела си книгите ми. Държа половината държавни глави в света в джаба си. Защо имам проблеми с теб? Да си търся ли друг, който да ми достави изумрудената плоча? Това е последният ти шанс. Бяхте достатъчно търпелив. Нямаше да се справя без вас. Щях, но не толкова бързо. Бъди спокоен. Тя ще дойде. Коя? Много добре знаеш. Жената, за която мислиш постоянно. Не знам за какво говориш. Знаеш и още как. Вижте кой дойде. Дани Фримон, това е Юнан Хейкал. Азелия много ми е говорила за вас. Странно. За вас дори не ми е споменавала. Ние сме сгодени. Поздравления. Юнан е министър в египетското правителство. В сутрешния вестник дори имаше статия за него. Много се радвам. Добре ли си? Би ли потърсил маса? Трябваше да ми кажеш, че си сгодена преди да се... Какво? Ще бъдете много щастливи. Знам.
Дано си заслужила възнаграждението си. Сигурна ли си, че никой не те проследи? Напълно сигурна. Чудесно. Не бързай, първо да чуя. Открили са гробницата на Тутанкамон. Само Фримонт надзърнал вътре, но имало съкровища, докъдето поглед стига. А нещо за изумрудената плоча? Не, нито дума. Плочата едва ли е оставена на видно място. Несъмнено е скрита, та никой да не я открие. Заслужи си ги. Сигурна бях, че си тук. Нищо не е по-важно от четвъртото парче. Най-малко някакво си празненство. Няма да ти позволя да влезеш сам. Добре. Само не ми се пречкай. Синклер! Стреляй. Браво. Ти. Какъв досадник. Ти се оказа прав. Синклер е много лош човек. Но това не доказва, че плочата има свръхестествена сила. Тогава защо ми помагаш? Заради изключителната историческа стойност. Синклер не би рискувал заради обикновена антика. Не смяташ ли? Какво търсим тук? Човека, който ще ни помогне. Нали не искаше да стига до пресата? Пресата е единствената ни гаранция. Трябва така да впечатлим света, така да привлечем вниманието, че Синклер да не посмее да се появи. Остави на мен. Типичният репортер. Прочут си в цял свят, а в 9 сутринта вече пресушаваш четвъртото мартини. Всъщност петото. Тук е толкова отекчително, че единственият начин да преживееш е да си постоянно пиян. Вестникът ти, Таймс, е най-добрият в света. Затова ви предлагам изключителни права. Над какво? Нищо особено, просто открих гробницата на Тутанкамон. До кога ще слушаме едни и същи глупости, Фримонт? Говоря сериозно. Беше сигурен и че си открил четвъртата пирамида и изчезналия кивот. Можеха да ме изпратят къде ли не. Париж, Рим, Ню Йорк, но не. Ето ме в тая адска дупка. Аксел Рот. Да ни казва истината. Видях я с очите си. Доктор Азелия Баракат? О, Боже. Той да не ви изнудва. Защо иначе ще се забърквате? Елате и сам се убедете. Фримонт, тук съм само заради доктор Баракат. Млъкни и включи камерата. В продължение на хилядолетия, гробницата на Тутанкамон е била само мит. Приказка за съкровищата и магията на древния свят.
Днес тя е реалност. Камерата не записва звук, само картина. Приближете се. Най-великата археологическа находка. Най-сетне ще се махна от Египет. Още ли ме смяташ за луд? Няма логично обяснение, защо тези артефакти са тук. Погледните си. И онези там. Всички са от преди времето на Тутанкамон. Това е нещо нечувано досега. Сякаш някой е натрупал толкова злато тук, за да не продължим нататък. Внимателно. Може да ги повредите дори с дъха си. Съжалявам. Няма да дишам. Много смешно. Готови ли сте? Отворете саркофага. Целият свят гледа. Настъпи моментът на истината. Празен е. Не разбирам. Какво значи това? Какво има? Какво? Следва продължение. Ролите озвучиха артистите Живка Донева, Тодор Николов, Васил Бинев, Николай Николов, Стефан Сърчеджиев Съра, Иван Танев. Преводач Анна Василева. Тон режисьор Радослав Колев. Режисьор на дублажа Албена Павлова.